Здравейте, аз съм Хекс и както виждате днес играме в Hypixel и ще играем TNT. Так, а, това е една мини игра, дете се прехвърля TNT-тата. Мисля, че невероятно не съм я играл от ама изключително много време. И да имаме, сега какво ще направим а, Да бягаме Just run Ам, Фак. В коя е TNT-то? Виждате, TNT-тата са ми на главите. От началото почва с малко повечко и така накрая... Фак, фак, фак. А така, най-накрая се измъкнах. Мале нещо ми е много бързо, аз тук още сядам на компа и изобщо не знам какво става. Ам... Ох. Ето го, мистер ТНТ. Леле, he is coming! Fuck. Така, бягайте, бягайте. Защо бягайте там. Ай, пичове! Fuck you! Не, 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 не! Изобщо няма да гледам какво става. А, имате 12-11 секунди. А това е едва първи рунт. Уау. Така. Седя и се оглеждам. Така. Бум. Лестим пис. Чакайте, че сега може на мен да ми дойде тинтито. Трябва, че аз да се оглеждам. Остана, не Така, найс. А, не в мен е тинтито. Я мога да топки, това е нещо ново, но не съм го виждал до сега. Мо да ги цапардосвам. Който е готино. Мм... Стойте далеч от мен. Коин 40 вау! Те сгоре се шиба двамата. Продължавайте момчета в същия дух. Давайте, давайте. Имате 20 секунди. Гледам, на мидъла да се развива всичко. После ще ни събере наново, след като станем малко хора. В момента сме 21 човека! Фак! Далеч! Чука! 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 Добре! Това беше! Накол съм! Аз такъв съм си спокоен, мислих, че гръмнаха! Кога гръмнах аз, динтето? О, фак! Защо го казах? Защо го казах? че по този начин тук се ориентирам къде има най-... иска човек. най ли какво? Пичове. the fuck? не мога да ти го дам. Не мога да ти го дам. Ти баваш се. Ох, имам 29 секунди. Без паника. Така. А, дар го на някой. Пак. Пич, пич. Някой да го иска. 18 секунди. Не. Не искам. Фак ами уве! Среди секунди! Айм... Айм айм ам... Рип, рип! Нее! Нее! Фак! Rest in peace. И започваме с... вторият тинтинтак да видиме... О oh, боже, картата е различна. Uh, започна праскането, но и то... Оу, фак. фак. Пич. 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 Ти си избраният! Оу, oh, фак. Не, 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 ти, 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 ти. Как така от началото? Мен! Задръж ти! Факаното, ти И не ми го връщай! Моля те! Добре. За сега съм спасен. Имаме обаче 20 секунди. Тук има телепорт! А! Yeah. Okay. Добре. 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 Тук питат как ме канала ХАДДАФА защото по-нагоре някой ми писа Просто ти... Добре, стоя си горе Идем спокойно момент да мина малко по-оф Малко по-напред Хай, Ютуб Rest in peace Ракета Маре да не е в мен. ти не ти защото става лошо Аз как съм горе Сега мога да скачам О, не съм Харей Уау това на изглежда епично. Тук е малко паркур. Опа. Чатебе бе, това слизам надолу, което значи ще... Мент. Това е малко рисково, защото мене не ме бива. Ха! Ох! Прескочих едно. Така. Шанс! Ам... Дайте да мина някъде по-централно, за да може, ако стана тин да го сложа на някой. Мен. Макс, тука. Къш. Пфф. Те са. Рестин тис. Добре, този път оцелях до трети раунд. Супер, дано не съм, дано не съм. Стискаме палци, стискаме палци, ако няма точно човек под мене. Е. А... Яс. Yes! Не съм. 40 секунди. Ооооо! Здрасти, мейт! Какво Опа. Аз обаче няма да за е малко да мръдна от тук. Че този пич не е толкова далеч. Да не вземе по случайно, за да се окаже точно до мене и спидбуст. Вау! Ако е да го взема момент да скачиме на връх спасение. Е да бе. Добре, тук, Ам... тук ще гледаме. Така, крими като мишки. Ам... Ето тук ще демна! Ако случайно стана себе, ще тунт... Останахме 16 човека. Сега ще се махнат още 4. Оставаме 9. Бум. Супер. Молиме се, молиме се. А! Пак ме съм аз. Вахтика сметава е тази игра. Паркурист. Хулиган е нашия съсед а, ъ... а, Казай, ксай... ъ... Казай, uh, Ел Мартин. What the fuck, бро? О, what the fuck? Мога да се бутаме. Бе, фака ю, бе. бе. Ти мен не ще предсакваш, бе. Ти мен не ще предсакваш. I believe I can fly. But, а не искам да умирам, please. Uh, това трябва да бъде. Снобоу Oh фак, о, фак, о, фак Добре, гъмнаха Мале О, oh, айде де, не мо! Как се минава това? А, добре Топки, топки Between rounds А, oh, събраха ни Чис, чис, чис Оливи, не ме Седвайте, не ме, седвайте Йас yes, не ме седват, така um, някъде телепорт Трябва ми телепорт Шифтът те работи, шифтът работи Кул cool така. 17 секунди. Не, не ме виждаш. Абе, чайте, те имат такова. Те имат факано а, нещо, дето седи хората. В момента е само един... А, спокойно, бе. Мога да те факам, може те факам. Нали знаеш, че мога да те факам? Бум. Останахме... 5 човека! А, сега трябва да бъдам много внимателен. Не, Той не трябва да ме... Ми... Погваме е първи. Сега мисля, че трябва да ни телепортно отново. Да,

Това беше на Косъм, в момента съм в топ 4. Фу, сърцето ми. Рън, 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 рън. Имайте ми уст. Имайте ми уст. Към бедното мен. Тук трябва да има телепорт. Няма телепорт. What the fuck? What the fuck? Къде да се скрия? Къде да се скрия? Чейте. Стойте далеч от мене. Jesus, ето ги не, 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 пет, четири, няма да има шанс, няма да има шанс, топ 3 съм, yes, бум, топ 3 е, сега става много напечено, дай, фак, аз съм, пич, пич, преследвам те, а, ако можеш да не лагваш, Мен! Оу, фак. Знаете ли какво? Знаете ли какво? Ще го до последно. Риск губи, риск печели. Риск губи, печели. Три. Опа! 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 Не! Аааа! Стига, Не! Фак. Искам да видя обаче кой ще бъде победителят. Аре мен! Мене кой ме уби? Нямам идея. Ам. Um... Защо? седите един до друг, ако не е тайна. И... ОМГ! Oh Най-бавният финал ever, който съм гледал. Добре, ще седят и ще се зашиват ли? Сериозно. Просто да държ го в себе си и чака удобния момент. А, ето така. Така се прави. Мен. съжалявам, но... GG. Еми, трето място не е толкова зле. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Ако искате да гледате още такива клипове, харесате този клип, хареси, то клип ми в коментар и смолите с моят канал, за мислите всеки ден. Бурчак с мен и ще се в клип. Чао!